Някакви шоколадчета. Я слагай тук на масата. Много ли обичам аз? Много ли ги обичаш? Я да видим какво още. Вау! Това е много чудесно нещо за мен. Аз ще писа. Нищо силно да отдат. Извали турбата бе. А майка ти няма да ти помогне малко? Няма нужда. Вау! Това е боксова круша и ръкавици. Я. Трябва да удрям. Толкова Още малко дай. О, ти е много хубаво, тати. Много хубав подарък бе. Откъде ба? Слагай в турбата, мама. Всичко в турбата. Да. Коя турба? Има тук турби. Хайде, я да видим какво. Той не е за тебе. Това не е. Това е за мен, не пипай. Отдето пише весела Толеда. Това е за тебе. Къде бе? Да. Вземи я, баба. Хайде бе, тега. Да видим тази Цялата е за тебе. турбичка. Цялата е Да за видим тебе. какво има. Обърни го. Вау! Обърни го към това. Ау, какво ли е това? Не знам, но ще го разбера. Слагай турбата. Да видим друго. Кой има помощи в турбата? Морели. Трипач. Макс. Трипак. О, е! О, Шоколада. Шоколада. Има класика. Вафло. Не дей се едно по едно. Какво реклама ли правиш, бе? О, много малко и хубаво. Ти голяма артист! Колко е хубаво. И една хубава вафлишка китка. Ох, ти артист! Айде, слагай ги в Толкова чаш. са хубави. Ай, майло, си. На малките Чак. припаси.